Моят любим цитат е от Имануел Кант. Човешкият разум съдържа въпроси, на които той никога не може да се надява да намери отговор, но и никога не може да спре да си поставя. Да си философ означава постоянен размисъл в най-абстрактните смисли на това, което наричаме понятия. Като ръководител на департамент философия и социология, аз отговарям за администрирането и за управлението на философските и социологическите програми. В професионалния свят ме свързват преди всичко с философски дебати, които са на социални и политически теми, като темата за човешките права, за справедливостта, международната политика, погледнати от философска перспектива, разбира се. Спомням си първото си философско четиво, което ме шокира с своята трудност и непристъпност. Това беше есето Мита за Сизиф на френския философ Албер Камю. Една книга, която първоначално беше много трудна за мене. Впоследствие, когато я разбрах, осъзнах, че философията е една работа по изработване на смисъл. През свободното си време обичам да бъда сред природата, с приятели или с книга в ръка, която аз възприемам като начин, като прозорец към света, така да се каже, като начин да опозная по-добре себе си и света. Процесът на преподаване и на учене на философия, както и на социология, не се ограничава само в аудиторното пространство. Той често преминава в непринудени разговори, в двора на университета, в кафето, в библиотеката. В нашето общуване разликата между преподавател и студент не представлява пречка, а е повод за това да споделяме взаимно знания, впечатления и така да се развиваме в полето на философията и, разбира се, и на социалната комуникация. Нов български университет представлява място, в което ние като департамент, не само аз като ръководител на департамент, но всички мои колеги, имаме възможността да изработим една съвременна визия, както за философската, така и за социологическата дисциплина. И имаме нагласата да развиваме тези науки и за бъдеще. Пожеланието ми към студентите е да следват, разбира се, собствените си импулси и също така да знаят, че философската дисциплина е една възможност за опознаване и осъзнаване на най-дълбоките, най-абстрактните пластове на съществуващото.